Здравейте, приятели! В днешния епизод имаме две изключително интересни коли, семейните джипчета. Както виждате, разполагаме с BMW X3 M Competition. Днес, поради леки ограничения на пистата, ще се наложи да направим само драг рейсове, но повярвайте ми, заслужава си да останете. Заповядайте да видим двигателите. Под капака на първото BMW имаме S58, така си известният двигател, който всички знаем. В другото BMW е абсолютно същия, но доработките са малко по-различни. Тук разполагаме с Stage 1 на двигателя и Stage 3 на кутията, като е около 650 конски сили. Това е преди фейслифта, може да видите. Колата е абсолютно забележителна. Нека да видим сега другата. Под второто BMW, както казах, имаме абсолютно същия двигател. Доработката тук е Stage 2 на двигател и Stage 3 на скоростната кутия, като първото BMW е около 650 конски сили, а това е около 700. Ми шортшифтва на лънч контрол. Шортшифтваше ми на 5000 оборота. Какво време направи? Ми 11:10 на четвърт мил. Което е брутално. Явно си е шифтало както трябва. Може и повече, трябва да влезе в десятки. Ми аз така си мисля, ама ми шортшифтваше. Според мен, защото също са загрели скоростните кутии, защото работиха на място. Ага. Ако искаш да походи? Дай ще походя. Как беше при тебе? Аз не можа да трябва как трябва. Не е лънчна ли? Не можах. Настроил ли си всичко както трябва? Ела да ми покажеш, аз ако си виж, че съм го тествал лънча, сефте ще го тествам. Десцето трябва да е изключено, но добре. Спорт плюс. Еми би трябвало да лънчнеш. Аз никога не съм го тествал това. Да. Така. Левия крак додолу. Да, бе. Сега е само на първа. Ето го. Да, на първа. Ама тя само на първа ги смея. Нищо не пипай. Така ли? Не пипаш абсолютно нищо. Добре, не трябва да е значи така ли? Е така трябва да е. Не пипай колата, остави я до края, само дръж педала на газта. Добре, тя си ги преключва сигурно. Абсолютно. Защото така като дам, само на първа ми дава. Да, подобно само. Видя ли? Да. Аз значи не съм го настроил. Да. Натискаш здраво педала. Другия додолу с кикдаун, с копчето да цъкне. Да, мисълта ми е с... И левия додолу. Трябва да продънеш буквално пода. Да, и тогава пускам. И за да го провериш дали ще се тръгне лънч контрола, като и дадеш така, ето сега не те пуска. Не. Поради някаква причина. Не иска да те пусне. Не е загряла колата. Така. Не я пуска. Не ще. Не знам. Да, сета. It's a 10-second car! Колко? 1085. И даже между другото не буснах до край. Ще правим ли пак? Ами той ако иска, той не може да я лънчне. Ти доволен ли си? Аз съм доволен. Доволен ли си ти? Да, по-добре беше. Ама пак не мога да лънча. Лънча не мога да го активирам, не знам що. Виж, че не тръгва, тук още ми изписал лънч активейт.
ще да се работи и това. Четвърт миля 10,75. Андрей, това беше много добро тръгване. Това беше много добро тръгване, да. Ама знаеш ли що? Аз миналия път не бях буснал до край на лънч контрола. И сега се сетих по-рано да задържа да бусне. Това е скандално време. Здрави приятели, това беше от нас за този епизод с нашите Хикс тройки. Както видяхте, имахме леки затруднения при пускането на лаунч контрола на преди фейслифтовата Хикс тройка, но знаете, това са нормални неща при тунинг света. Така че харесайте ни, лайкайте ни, шервайте ни и до следващия път.